30 години затвор за убийството на Виктория Маринова в Русе. Процесът срещу Северин Красимиров започна и приключи в рамките на 8 часа. Предаваме на живо. Кметът на Божурище продал общински земи по около 2 лева за квадратен метър. Една от фирмите се оказва свързана с баща му. Той не живее с мен. По никакъв начин не ми съдейства, а в много моменти ми пречи. Историята само по нова. Нов взрив и извънредно положение в Шри-Ланка. 290 души загинаха при атентатите. Все още има хора в неизвестност. Съкровище под земята откриха нови трюфели, които растат у нас. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Здравейте с новините. В понеделник 30 години затвор за убийството на водещата Виктория Маринова в Русе. И така, съдът призна за виновен Северин Красимиров и по трите обвинения – в блудство, изнасилване и убийство по особено жесток и мъчителен за жертвата начин. Красимиров избегна най-тежкото наказание – доживотен затвор без право на замяна, защото призна вината си и поиска съкратен съдебен процес. От Русе сега включваме Наталия Йорданова, която проследи делото. Наталия, добър вечер. Добър вечер. Бруталност и садизъм. Това бяха думите, които се чуха докато прокурорите описваха случая от 6 октомври миналата година. Те поискаха 30 години затвор за Северин Красимиров. В това искане ги подкрепи и адвокатът на семейството на журналистката Виктория Маринова. Той обаче поиска и 450 000 лева кръвнина, по 150 000 за майката, бащата и дъщерята на Виктория. Пред съда Северин Красимиров заяви, че съжалява за случилото се. Млад бил, допуснал грешка и се извини на семейството на жертвата си. Пред журналисти обаче отново запази мълчание. Северин пристигна в съдебната зала в добър външен вид, за разлика от преди 6 месеца, когато беше арестуван. Отново, за разлика от тогава, днес запази пълно мълчание. Сега ще признаеш ли отново вината си, както го направи предния път? Майката на Северин дойде за процеса от Германия, където работи. Не успя да сдържи емоциите си насред съдебната зала. Ставам така целова, малко! Наложи се роднини да я изведат след нареждане на съдията. Бабата на подсъдимия отказва и до днес да повярва, че той е убиецът, въпреки самопризнанията му. Да, той е виновен, каза. Но вие не вярвате? Не вярвам, защото... Кой да вярвам? Не вярвам никак, защото не е детето тъй. В средата на октомври миналата година в съдебна зала Северин призна, че е убил Виктория Маринова. По време на досъдебното производство също. Затова и служебният му защитник поиска делото да се гледа по съкратената процедура. Така Северин избегна най-тежкото наказание. Съдът уважи и поисканото обезщетение от 450 000 лева за причинените страдания на роднините на убитата журналистка. Определя да посетим едно общо наказание 30 години лишаване от свобода при първоначален срок режим на изтърпяване. Не може да се говори за възмездие. Все пак в рамките на действащото ни до момента законодателство, това е може би най-справедливата присъда. Най-вероятно ще обжалваме присъдата. Новината за убийството на Виктория Маринова потресе България на 6 октомври миналата година. Водещата в русенски телевизионен канал беше открита в храсти край пътеката, на която правила традиционния си съботен крос. Появиха се версии за поръчково убийство заради работата й, но те бяха отхвърлени в хода на разследването. 4 дни по-късно полицията откри и с помощта на германските служби арестува Северин Красимиров. Той опитал да се укрие след престъплението в Германия при майка си. Сексуалният мотив е бил основен за престъплението, установиха в крайна сметка разследващите. Окръжната прокуратура в Русе няма да протестира решението на окръжния съд. Георги Георгиев, окръжен прокурор, заяви, че е доволен от постановената присъда. 15 дни обаче има защитника на Северин Красимиров, за да реши дали да обжалва присъдата на по-горна инстанция. Наталия Йорданова по водещата ни тема. Благодаря. Съдът върна шофьорската книжка на Лютви Местан.
Тя беше отнета от лидера на ДОСТ, след като го обвиниха в убийство по непредпазливост при автомобилна катастрофа. Инцидентът стана преди дни на пътя за Маказа. Според прокуратурата, докато управлявал колата си, Местан е отнел предимството на друг автомобил. В него пътувало цяло семейство. Всички бяха ранени при удара, а 6-месечното им бебе почина. Магистратите днес решиха, че престъплението, за което е обвинен Местан, е с нормална степен на обществена опасност, а и той няма опасност да извърши ново престъпление. Нов скандал с имотите на властта. Този път е замесено името на вице-премьера Красимир Каракачанов. Според медийни публикации, вице-премьерът е купил жилище в квартал Възраждане на занижени цени. А информацията в публичната декларация на министъра се разминавала с тази в кадастъра. Справка в имотния регистър показва, че през 2017 година Каракачанов е купил апартамент с мазе за малко над 240 000 лева. Общата квадратура на жилището е 210 квадратни метра, което по груби сметки прави около 640 евро на квадрат. Днес Каракачанов не беше открит за коментар, а телефонът му остана изключен. Късно с нощи, в интервю за 24 часа обаче, вице-премиерът заяви, че това, цитирам, е атака от определен кръг медии и още всичко, което е записано в нотариалния акт, било декларирано. Няма нищо незаконно, допълва още Каракачанов. От фонд Земеделие ще проверяват дали къщата за гости, която се свързва с подали оставка заместник министър Александър Манолев, е била използвана по предназначение. Това заяви в студиото на Здравей България земеделския министър Румен Порожанов. Прокуратурата проверява Манолев за злоупотреба с евросредства. До момента, заради нарушение в различни проекти на къщи за гости, има финансови корекции за 10 милиона лева. Тук има две теми. Първата, дали бенефициера използва по предназначение къщата за гости. В конкретния случай бенефициера е една жена, Ана Димитрова. Да. И другата тема, която, нали, тук трябва да бъде проверена, дали наистина има някакъв конфликт на интереси, но той формално не стои едва ли не, защото господин Манолев не е бенефициер по фирмата, дали след като е бил назначен за заместник министър на туризма, месец преди плащането, е имал той конфликт на интереси. И още една сделка с евтини имоти. 80 декара общинска земя на километър от София са оценени на 1 лев и 68 стотинки за квадратен метър. Общината е Божурище, а след търг по оценката терените са продадени на частници за малко над 2 лева квадрата. Оказва се, че една от фирмите, спечелили имотите, се управлява от бащата на кмета на Божурище. Разследване на Марин Николов. Земята е земеделска, но е част от планираната многофункционална зона на Божурище. Любопитният търг на четирите терена е станал още в края на миналата година. Сигналът идва от този човек, адвокат на потенциални купувачи, които изпуснали 10-дневния срок за подаване на документи за търга. Лев и 70 на квадратен метър. Това е главната улица, тук дори на около 700 метра се намира самата община Божурище. Тук е конната база. Коментарът от граждани на Божурище. Струва на нас, жителите на Божурище, минус 3 милиона и 800 хиляди лева. Отговорът на кмета на Божурище. Цените, които се дават в България, във всички общини, това е цената, началната цена. Видяхте ли сайтове различни оферти? Имаме 9,90, тук е директно. Да, добре, да, разбрах. Има 25. Така? Има 15 лева. Аз не съм експерт, аз доверявам на експертни лица. Колко независими обаче са независимите оценители? Това е официалната оценка на имотите, възложена от община Божурище. Правила я е фирмата на лицензирания оценител Любомир Цеков, син на небезизвестната в средите Юлия Димитрова Цекова от същата фирма, обвиняема по голямото дело за продажбата на части от царските конюшни. За това, че е оценила над 7 декара земя в огромния имот с историческа стойност в центъра на столицата на занижената сума от 658 870 лева. Възложена от ощетените втора независима оценка обаче дава цена от 15 лева квадрата. 9 пъти повече от тази на Цекови. Намираме оценителите на общината в офиса им. Сигнала, че е твърде ниска оценка. Ако не желаем да комуникираме. Добре, само да си кажа въпросите. Все пак госпожата, отзато колкото знам, също е подсъдима в връзка. Господин, излезте. Напуснете го, обичате кабинета.
Освен всичко, община Божурище с кмет Георги Димов е продала един от четирите евтини общински терени до София на фирма, тясно свързана с бащата на кмета, Николай Димов. Бизнесмен със скандално минало, докарал до запор няколко компании. Да няма смисъл. Е, добре да ни кажете в крайна сметка, те ваши ли се оказват сега тези 20 декара от четирите фирми, които са взети? И отново към кмета на Божурище. Той не живее с мен. По никакъв начин не ми съдейства, а в много моменти ми пречи. Искам сега не ви е казвам. По никакъв начин. Вие не сте запознат с това, че баща ви участва, а аз, дето не ми е баща, аз съм запознат. Вижте сега, ако сте му искали интервю, ви е станало ясно, нали, какъв човек е и дали човек може да се разбере с него или не. За новините на Нова, Марин Николов. Елена Йончева дава на прокуратурата оригиналния запис от скандала «Ало, Банов съм». Йончева показа телефона, с който по думите й е бил направен записът. От прокуратурата първо ще изчакат да получат устройството, преди да решат какви действия да предприемат. Преди дни специализираната прокуратура спря разследването по скандала «Ало, Банов съм», защото не успяла да установи дали има манипулация върху оригиналния запис. Елена Йончева им изпратила копие. По време на разследването тя заявила, че го е намерила в пощенската си кутия, направила презапис и след това унищожила носителя. Днес Йончева реши да предостави на разследващите оригинала. Направен от служител на Министерството на културата, записът е направен с този телефон. На ход е специализираната прокуратура дали ще пожелаят да разследват Ало, Банов съм или съдбата на Ало, Банов съм ще следва съдбата на Ало, Банов съм. Дали ще бъдат прикрити отново тези, които са на власт. Повод за скандала стана огласена преди месеци от самата Йончева информация. Според нея, преди 3 години в качеството си на заместник министър на културата Боил Банов дал указание как да се спести на фирма плащането на неустойка от 700 000 евро. Случаят е заради забавения ремонт на античните разкопки около Министерския съвет. След като темата днес беше отново повдигната от БСП, от специализираната прокуратура не побързаха да правят заключения. В момента, в който предостави каквото и да било, вече може да се преценява дали е относимо, дали е ново, дали не повтаря някакви други данни, които ние сме събрали. От Министерството на културата отказаха коментар. Самата Елена Йончева до момента пази в тайна свидетелят, който е направил записа. За новините на Нова и на Гълъбова. Като нелеп и абсолютно излишен дебат определи президентът Румен Радев думите на премиера Борисов, зацитирам, призоваването на армията от върховния главнокомандващ. Според Радев, заплахата за обществения ред не идва от армията, а от определени политици. Смирението означава и човек да не надхвърля собствената ограда на собственото си понятийно пространство, защото много лесно може да настъпи мини. Честта, достоинството и конституционният ред са присъщи на българската армия, но за съжаление не и на българската политика. И ако има заплаха за обществения ред и за демокрацията в страната, тя не идва от българската армия, а от тези политици и институции, които правят така, че морал и закон все повече да се раздалечават. Подпалиха личния автомобил на кмета на Козлодуй. Сигналът е подаден в полицията тази нощ, малко преди 2 часа. Автомобилът е бил паркиран пред блока на кмета и заради бързата намеса на пожарникарите, огънят не е засегнал близките коли. Репортаж на Румяна Попова. Пламъците лумнали изведнъж, забелязали ги съседи. И колата гореше долу пред входа. Извикаха ме комшиите, че слизай, че лудито гори, това беше. Слезах, то си гореш. Според основната версия, някой е хвърлил върху предното стъкло горяща бутилка с лесно запалима течност. Според хората в блока, чието коли също за малко не пламнали, причина за огнената вендета е постът на Маринела Николова. И ти имате предвид, че е кмет на града, според вас за какво е? Що не е моето кола? Това е достатъчно основание. Не е достатъчно основание, имам завист чисто според мен. Николова не е била заплашвана, но има предположения кой може да е извършителят. Трябва да си много слаб човек, за да постъпиш по този начин. Един силен мъж, една силна, примерно, фирма не би постъпила така. Има съвсем нормални начини в нашата държава, за да можем да уредим отношенията както трябва.
Не уточни обаче кои по-сложни отношения и с кого и дават основания да мисли така, защото ще очаква службите да си свършат работата. Представителите на различните политически партии в Общинския съвет пък излязаха с позиция. Те са категорични в оценката си, че това е едно неприемливо, едно злонамерено действие, което по никакъв начин не може да бъде толерирано. Разследващите иззеха записите на всички близки видеокамери и по тях ще работят за разкриване на престъплението. За новините на Нова, Румяна Попова. Специализираният съд остави в ареста обвиняемите за трафик на хора с цел просия. Те бяха задържани в събота във видинското село Дреновец. А какви са мотивите на магистратите, ще разберем сега от Владислава Тричкова. Добър вечер, Влади. Добър вечер. Съдът счете, че има достатъчно доказателства, че обвиняемите са извършили престъпленията, в които са обвинени. В събота бяха задържани 9 души. 7 от тях се здобиха с обвинение и така стигнаха тук до съдебната зала. Те са обвинени за трафик на хора с цел просия, както и за пране на пари. Според разследващите, работили предимно в Швейцария, а за да просят там, вербували социално слаби хора, на които обещавали, че парите от просия ще си разделят 50 на 50. Днес в съдебната зала се чуха показания на хора, които са ходили в Швеция, вербувани от тях. Стана ясно, че на ден човек от просия там е изкарвал между 30 и 100 крони, което реално са между 5 и 20 лева. Вечерно време давали парите на обвиняемите, които пък от своя страна им обещавали, че ще им дадат техния дял, чак когато дойдат в България. Това реално не се е случвало и отново според показанията на една от жертвите за 2 месеца работа в Швеция получила 120 лева. Такова каквото обвинението ни е заявихме, няма доказателства, няма обосновано предположение по тези правни квалификации. И затова изложихме и това твърдение пред съда. А преди 4 години Миролюба Бенатова направи разследване за организираната просия в Швеция. Мира, групата от село Дреновец, част ли е от твоето разследване? Да, част е. Именно преди 4 години една от групите, за които разказахме, беше точно на Надежда и Христо от село Дреновец. А едва сега от специализираната прокуратура и от ГДБОП разследват тази фамилия. Разбираме, че сигналът е подаден от полицията във Видин, а до тях е подаден сигнал от анонимни граждани, които казали, че фамилията публикува много предизвикателни снимки на пачки с пари и на злато в социалните мрежи. Така преди 2 месеца службите и специализираната прокуратура обърнали внимание на Надежда и на Христо. Според обвинението, фамилията е взимала парите на поне 20 души, които са просили за тях в Швеция. Също така се знае, че някои от хората са отивали да просят, за да изплатят свои дългове. Вижте това, което видяхме ние преди 4 години за бедната фамилия в кавички на Надежда и Христо. Професор, просъци! Има и много българи, където просто тупи. Какво снимай, снимай, гледай! 3 хрона съм взимала, 5 от сутринта. Срещнахме тази жена пред магазин в Гьотеборг. Защо трябва да просиш тук? Защото няма какво да я. Защо не ми снимаш къщата в България, миличка? Този мъж е един от многото, които видимо не се занимават с нищо в Швеция, но също имат стройна версия за така наречения бизнес. Тук съм шо изкупна една кола. 5 крона! Оказва се, че мъжът и жената са семейство. Казват се Надежда и Христо, живеят в село Дреновец и са разследвани за лихварство. Отиваме да снимаме къщата на просекинята, както самата собственичка Надежда ни препоръча. В двора има покрит луксозен автомобил. По пътя срещаме брата на Христо, който ни отвръща традиционно. Не ма снимай, ще издава вънка, ще чупя камерата, бе! По-късно брата признава, че къщата е на хората, за които питаме. Надежда се казва свекървай. Христо и е свекър. Така да е, да, за тях питам. Да, те не са обългари. Що не ми пуснеш да влезем? Не може да ми пуснем вътре. Не е законно така да влизаш. Що да живеем, е у мизерия? Заминават ли хора с тях да просят и после да им връщат парите за транспорт? Не.
Докато обикаляме, ромите са викнали кмета на община Ружинци, към която е Дреновец. Няма нищо лошо, че валутата оттам е носат тук в това село Дреновец. Видимо е по-добър живота в селото. А има ли организация? Няма организация. Не, няма такъв лихвар. Тук имаше, за един се говореше, че е лихвар. Имаше разследване срещу семейството, срещу съпругата му и на финала стигнаха до съда и на съда всичко отпадна. Пет от сутринта. И се радвам, че тия хора работят и ако заминат пак да работят, е още по-хубаво. Работа ли? За мен просията е работа. Аз се радвам, че те изнасят парите на ония хора и ги внасят в България. Ти не де да снимаш? А бегай с тази камера, там няма да снимаш нищо. Скока на най-популярния бензин А95. За един месец цената му се е увеличила средно с 8 стотинки за литър. За последните 3 месеца увеличението е с 26 стотинки. За същия период има увеличение и при дизела с 16 стотинки. За причините и прогнозите информират Златина Захирова и операторът Емил Александров. Повече от половината българи имат кола. Шофьорите следят и усещат поскъпването на горивата. Аз съм милионер. Всяка стотинка, която се качва нагоре, се отразява на моят джоб, което пак не е окей. От големите вериги бензиностанции уверяват, че причините за цените в България се дължат на движението на цените на суровия петрол. Ние сме един пазар, който не може да бъде откачен, отрязан от световните международни тенденции. Това е напълно нормално и навсякъде в Европа е така. На 100 да спирам ли, ако стига? Да. Така, в Европейска България, ако днес пътуваме от София до Монтана и колата ни харчи 9 на 100, горивото ще ни излезе с 72 стотинки по-скъпо, отколкото ако бяхме пътували миналата седмица. И в Монтана, и в София цената на бензин А95 беше една и съща – 2 лева и 22 стотинки. Затова много потребители избират друго гориво. Спрямо джоба ви, нормална ли е тази цена? На гъста – да. Обаче на бензина и на... На дизела? На дизела – не. В края на миналата година на много места в страната имаше протести заради цените на горивата. В началото на 2019 пък цените паднаха значително – до 1,95 лв. На литър за А95. Според експерти, съвпадението е случайно. По стечение на обстоятелствата, интензивните протести срещу високите цена на горивата съвпаднаха по време с обръщане на тренда на цените на петрола към понижение. Отново на ниво България има разлики в цените на горивата в градовете в страната. Причината от големите вериги бензиностанции обясняват в различната конкуренция на пазара и различните възможности за доставка. С категорична прогноза за движението на цените в близко бъдеще експертите не се наемат. За новините на Нова, Златина Захирова. Синдикати и работодатели на среща при премиера. Поводът – цената на тока. Разговорът е поискан на четирите бизнес организации и идва след отчетения скок на индустриалния ток през последния месец. На срещата е обсъдено и състоянието на ТЕЦ Марица Изток 2, като всички са се обединили около тезата да се търси вариант централата да се съхрани. Колегите от индустрията така представиха своите притеснения от покачването на цената на електрическата енергия на свободния пазар. Всеки един проблем, който е възниквал до този момент, сме търсили възможност да бъде решен по възможно най-добрия начин. 290 загинали и 500 ранени. Това е трагичната равносметка от взривовете в църкви и хотели в Шри-Ланка. 24 души са арестувани заради атаките. Няма информация за пострадали български граждани. В страната беше въведено извънредно положение. Според разследващите, нападенията са извършени с подкрепата на международна терористична мрежа, но до момента никой не е поел отговорност. Днес столицата Коломбо беше разтърсена от нов взрив. Поредната експлозия стана в момент, в който полицията се опитваше да обезвреди експлозиви в автомобил, използван от нападателите. Друго взривно устройство беше обезвредено на летището в Коломбо, а хората все още издирват близките си. Тя отиде на църква вчера. Звъняхме и след като чухме за инцидента, но няма отговор. Отиде на църква в 8 сутринта и още не се е върнала. Търсим я. Нямаше я. Там обиколихме и болниците, но не я намерихме. Сред загиналите при нападенията са индийски, британски, американски, португалски и турски граждани. Загинали са и трима местни полицаи. Близките на един от тях до последно се надяваха той да е жив.
Не знаехме какво е станало. Не отговаряше на телефона си от обяд. След това полицията ни съобщи, че е загинал. Огромна трагедия и за Дания. Най-богатият човек в страната е изгубил 3 от 4-те си деца в атаките. Преди 4 дни децата са качили в социалните мрежи снимка как седят край вода и палми. И до момента не е ясно кой носи отговорност за кървавите нападения, но има подозрения. Националната Тауфик Джамал, местна организация, но все още не знаем дали са имали външна подкрепа. Групировката няма мащабни терористични актове зад гърба си, но стана известна миналата година, след като беше обвинена, че е унищожила будистки статуи. Шри-Ланка вече е потърсила помощ за разследването от чужди служби. За гарантиране на сигурността в Коломбо са разположени повече от 1000 военнослужащи. Комедиен актьор без никакъв политически опит спечели президентските избори в Украйна. 41-годишният Владимир Зеленски, който получава 73% от гласовете, е играл президент в телевизионен сериал. А досегашният държавен глава Петро Порошенко губи във всички региони на страната, като е спечелил само подкрепата на едва 24% от гласувалите украинци. Комик, научил за адвокат, инфлуенсър в Инстаграм с 4 милиона и 200 хиляди последователи, милионер и звезда от телевизионния сериал «Слуга на народа». Новият президент обеща да рестартира преговорите с Москва, за да бъде решен конфликта в източна Украина. И веднага след победата очерта другия си основен приоритет. Основната ни задача в момента е да върнем всички задържани граждани и заловените войници, нашите моряци. Това е нашата цел. Критици обаче смятат, че той е твърде неопитен, за да се изправи срещу Русия. Владимир Путин отказа да го поздрави, а премиерът Дмитрий Медведев написа във Фейсбук, че Зеленски трябва да покаже правилна преценка, честност и прагматизъм, за да се подобрят отношенията. Влошили се драстично по времето на Петро Порошенко. Искам да подчертая, за да няма съмнения. Лично аз и целият ми екип сме готови да застанем зад президента. За всичките му решения, които са в полза на националния интерес на Украина, които ще я доведат по-близо до Европейския съюз и НАТО. А Европа поздрави новия президент, но поиска той да продължи курса към Запад, като освободи Украина от влиянието на олигарсите. Кандидатът на управляващата партия в Северна Македония Стево Пендаровски и кандидатката на основната опозиционна партия Гордана Силяновска-Давкова отиват на втори тур в борбата за президентския пост. Резултатите на двамата кандидати са почти равни след вчерашното гласуване. Пендаровски печели с 0,5%, но победа обявиха и двете страни. Избирателната активност беше ниска, под 42%. Анализатори го отдават на умора у гражданите от политиците и неудовлетворение от двамата кандидати. У нас е липсовидно кръстовище във Варна. Е нов абсурден проект за милиони. Възмутиха се от Камарата на архитектите в България. Пътният възел, за който държавата отпусна над 80 милиона лева, може да се окаже незадоволителен на финала, предупредиха от камерата. Защо? Ивета Шилигарова разказва. Преразход на материали, бетонирани и асфалтирани зелени острови, елипсовидно наклонено кръгово кръстовище. Така изглежда най-новия булевард на Варна Васил Левски според камерата на архитектите. Неговата форма, че абсолютно не отговаря на каквато и да е логика, и плюс това то е опасно, когато се сменят радиуси на завиване по продължение на кръгово кръстовище, особено с такава висока скорост. Няма видимост. Особено зимата е много опасно. Мене специално ме чукнаха отзад, тук преди, още в началото, когато ги пуснаха. Явно са свикнали шофьорите или какво е. Според архитектите обаче, освен за шофьорите, пътната връзка ще е проблем и за пешеходците. Пешеходна пътека? Да. Ами в момента се срещам единствено един надлез, който правят доста по-нагоре. А от общината във Варна смятат, че проблем с пътя няма. Проектът цяло отговаря на нормите за проектиране, което гарантира експлоатационните характеристики на всички обекти, включая на кръговите и на тъй наречното наклонено кръгово, така че не би трябвало да има проблем.
От Камерата на архитектите искат промяна в закона за обществените поръчки на инженеринг, защото в момента избраният строител разработва и проекта на изгражданата инфраструктура. Така, според експерти в бранша, се ликвидира възможността да се оказва контрол. Затова законът трябвало да се преработи изцяло. Сега в закона за обществените поръчки зеленчукопроизводител, търговец от общата вид може да наеме, примерно, архитект-инженер, който да ги води, може понякога ефективно на работа и да се изпълняват, да се кандидатства за такъв тип обекти и в крайна сметка да се спечелят и да се изпълняват. За новините на Нова, Ивета Шилигарова. Земеделци на протест. Производители на плодове и зеленчуци от цялата страна поискаха оставката на ресорния министър Румен Порожанов. Сред исканията на протестиращите е да се гарантира продажбата на български плодове и зеленчуци в супермаркетите, както е регламентирано в други европейски държави. Недоволните настояха за по-високи изкупни цени на стоката им и за създаване на борса, на която да могат да продават произведеното. След среща с министъра на земеделието, временно те прекратиха протеста и Вумира Пехливанова проследи протеста. От години насам Величка изкарва прехраната си тук, на Сергия, на борсата в Карналово. Продава собствената си реколта от плодове и зеленчуци. Левче чувал салат, искаше да ти продам едно левче салат. Ти ки се наведеше само да го набериш и да го наредиш и за един лев. Питам те, нема се наведеш, нали? До големите вериги не може да стигне, на прекупвачи също продава трудно, защото предпочитали по-евтината вносна стока. На борсата обаче крупни купувачи няма. Това е жива стока. Днеска ки изкарам 30 лева. Утре ки фърля 60 контейнера. Родното производство в момента залежава по Сергии и складове, твърдят от Асоциацията на производителите на плодове и зеленчуци. Под прозорците на властта земеделците призоваха държавата да се намеси в отношенията им с големите търговски вериги. Всички държави членки субсидират своето производство. Влизат в България плодове и зеленчуци под нашата себестойност. 62 евроцента е субсидията за килограм ябълки в Полша, да давам за пример. При нас е 6 стотинки. Това е нелоялна конкуренция. Сред протестиращите бяха и биопроизводителите. Твърдят, че субсидиите им се бавят, а с новите регулации в сектора дори при най-малкото нарушение се отнема лицензът им. Държавата не иска да има биопроизводство. Не иска нашите деца да ядат чиста продукция. Ще принуди такива производители като нас да се откажат. Част от протестиращите бяха поканени на среща с министъра. Министър Порожанов приема всички наши искания с изключение на неговата оставка. Вместо това министърът обеща повече внимание към сектора. Аз поех ангажимент да назнача ресорен заместник министър за плодове и зеленчуци, който да бъде предложен от тях. Още утре ще е първата работна среща с предложения за промени, а земеделците решиха да прекратят временно протеста си. За новините на Нова и Вумира Пехливанова. Официално Делян Пеевски е кандидат за Европарламента, а Мустафа Карадая е водач на листа. ДПС регистрира кандидатите си в Централната избирателна комисия. Трети и четвърти са досегашните евродепутати Илхан Кючук и Искра Михайлова. Очаква се председателят на ДПС да се откаже от мястото в Брюксел след изборите. При предишния евровод Пеевски също беше кандидат-депутат, но се отказа от мястото. Нашата листа включва млади, знаещи, можещи, смели, решителни, отговорни, свободни и активни младежи. Нашата листа гарантира преемственост. Нашата листа гарантира победа. Благодаря ви. За първите места в листата. Благодаря ви. Все повече болни от морбили. България се нарежда на 6-то място в Европа по заразени от вируса. Болните у нас са вече 472-ма. В световен мащаб болните са се отруили от миналата година. От февруари до сега най-много са случаите в София област, близо 170. В Благоевград и София град има по около 135 заразени. Най-много боледуват деца, а според лекарите почти всички пациенти са били без имунизация. Въпреки че живее в един от районите с най-много болни от морбили София, 8-месечната дъщеря на Наталия все още е твърде малка за имунизация. Трудно може да се адаптира ежедневието към, нали, една пълна изолация. Наистина ми се вижда излишно.
Наталия обаче е категорична, че ще имунизира дъщеря си против морбили, въпреки предишния си опит. Имаше доста странични ефекти след една ваксина, но отминаха, слава богу. След това всички ваксини, които сложихме, се приемат добре. От февруари извънредно са имунизирани хиляди деца из страната, но заразата продължава да се разпространява. Ако ние имаме 1000, 2000, 3000 пръснаци из страната, това не е чак такъв проблем. Ако обаче те са сгрупирани в така наречените неимуни джобове, те представляват проблем, а не трябва да забравяме, че около 20-25 в някои райони процента от боледуващите са деца под 13 месеца. Което значи, че те не са имунизирани, просто защото не са достигнали възрастта. Около 20 са вече болните от морбили лекари и болничен персонал. Най-много от тях в Света Ана в София. За една седмица сме приели 36 деца, болни от морбилна инфекция. Би трябвало да лекуваме само усложненията. Ние лекуваме абсолютно всички, понеже това са кърмачета обикновено и там измененията могат да настъпят много бързо. Въпреки предписанията на здравните власти, медиците не са длъжни да се имунизират. За тези от тях, които са родени преди въвеждането на задължителните имунизации от 1969, работодателят осигурява ваксини. Не така стоят обаче нещата при всички останали над 50 годишни. Могат ли да си изследват антителата, нали, и да видят имат ли следи от прекарано морбили, или просто да се вакцинират. Лошото е, че ваксината много трудно може да се намери в аптеките. Затова желаещите могат да се обръщат към личния си лекар или здравните инспекции. За новините на Нова, Деница Суроджийска. Родителски протест срещу проекта за нова стратегия за децата. В нея се въвеждат текстове, които предвиждат пълна забрана на телесното наказание. Опасенията на протестиращите са, че новите правила могат да доведат до безразборно отнемане на деца от семействата им. Яна Николова и Десислав Митов разказват. След един работен ден тук, понякога трудно те хваща сън. Националната телефонна линия за деца. От другата страна на телефонната линия гласът обикновено е детски и твърде често тревожен. Има истории, които много те докосват. Когато се прибереш вкъщи, безспорно ги мислиш по-дълго време. Но в крайна сметка всички сме тук, за да помагаме на тези деца. Само за година психолозите в Националната телефонна линия за деца са получили 60 000 обаждания. Близо 600 от тях за особено тежки случаи, придвижени към социалните. За мен всяка форма на насилие на дете е престъпление. Дори от дребно шамаросване от страна на родителя? Няма нищо дребно в това. Преживяването на детето в тези ситуации е едно и също и в крайна сметка това може да остави наистина сериозен белег. Някои родители обаче не се съгласиха. Между насилника и скарването в момента разликата е космическа. Аз също съм била бита. Не виждате, жив и здрав човек съм станала, гледала съм две дъщери и аз съм ги потупвала, когато са били малки. Това не е насилие. То не остава някакви трайни следи. То е за момента. Протестът не успя да разбуди дремещия в количката едногодишен Кирил. Майка му признава, че не е чела в детайл новия документ, но има своите опасения. Какво ви притеснява в стратегията за детето? Абсолютно всичко. Притесняват ни, че могат да бъдат отнемани децата без нашето дори знание. От Агенцията за закрила на детето смятат, че причина за вълненията са текстове, извадени от контекста. Тази стратегия е създадена именно със смисъл за българските деца. И в никакъв случай страховете, които съществуват за това, че държавата ще се намесва категорично, безпричинно, без абсолютно никакви основания в живота на семействата, ще отнема децата от техните родители. Всичко това са просто страхове. Своите забележки към новите текстове по-рано изрази Светият Синод, както и главното мюфтийство. Затова държавата отвори документа за ново обществено обсъждане. Крайният срок за всички препоръки и възражения е 31 май. Съкровища под земята в горите на България. Откриха нов вид черен трюфел у нас и в Гърция. Ценната подземна гъба е от изключително значение за биологичното разнообразие на Балканския полуостров, смятат експерти. Репортаж на Живко Константинов и оператора Севделин Георгиев. Откритието правят любителят миколог Моника Славова и колегата й от БАН Борис Асьов. Подземната гъба им е изпратена за изследване от събирачи на трюфели. 3 години отнемат на учените, докато са сигурни, че всички морфологични анализи и молекулярни изследвания докажат, че трюфелът е от нов и непознат до този момент на света вид. 5-годишният кокер на име Голди е истински търсач, който надушва трюфелите на момента. Браво, маме!
Браво, мисля. Тя всъщност намери трюфел току-що. Точно така, намери трюфел, който добър размер за сравнително за сезона си. Какви са командите? Обикновено казвам, дай търси, тук има. И тя търси. Кучетата имат пъти по-силно обоняние от човешкото. Тя си грухчи, като прасенце е малко. Това е нейния начин. Именно специално обучените кучета са незаменимият помощник в търсенето на подземните гъби. Новият трюфел се казва Tuber pulchrosporum, което буквално преведено от латински означава красиво споров трюфел. В Европа подземните гъби се изучават от над 300 години. В България се събира трюфели едва в последните 10-15 години. Това е причината да има малко познание за видовото разнообразие в България. До 2008 година в България бяха съобщени само 4 вида трюфели. Последните няколко години екип от миколози от БАН съобщиха още 7 вида трюфели и още 32 вида подземни гъби. У нас най-често срещани са черния летен и белия трюфел, които стават за консумация. Заради високата им цена цели бригади нападат природата. Заради безотговорното събиране на трюфелите страдат българските гори. Въоръжени с мотики и с други инструменти, разкопават цялата гора, нарушавайки кореновата система на дърветата. Ето защо миколозите настояват да се приеме закон, както е в Италия и Франция, който да опазва природните богатства. Ако не се направи този закон, няма да има трюфели, то говоря за близките 2-3 години. За новините на Нова, Живко Константинов. А вие не пропускайте спорта и времето в понеделник вечер. Приятна вечер с Нова. Новините по ваш сигнал в рубриката «Моята новина» на nova.bg. Новините на Нова. Довери се на опита.